ти си. Скъпи приятели, в петък депозирах пред генералния директор на БНТ заявлението си за напускането ми на националната телевизия. От тук нататък ще можете да гледате журналистическите ни разследвания в моя YouTube канал «Разследването на Валя Ахчиева». А с моите колеги и партньори от Юроактив имаме желанието да информираме не само българската, а и европейската общественост за случаите на нарушени човешки права, злоупотреба с власт, злоупотреба с европейски фондове, корупцията по всички етажи на трите власти, както и всички нарушения, които все още пречат на българите да се почувстват достойни граждани на Европейския съюз. Свободната журналистика има нужда от свободни медии. Аз избрах свободата. Благодаря ви за доверието и ще се видим в сряда, когато ще ви представя новото ни разследване в YouTube канала «Разследването на Валя Ахчиева».